Аз искам да ти я подаря, заповядай, нека се ти Никола да ви пази и да не забравяме мъдрите му слова, да правим добро с Кришом и да ни търсим за него светска слава. От сърце ти я подаряваме. Отговарям в стих. На личен ден, Никулден, събрали се всички светци и светици. Божа майка тихом пита: деда е личен светец, Свет Никола. Деда е тук да дойде, да усмири буен вятър, да укрути Черно море. Зачуя свят Никола, зачуя и освети, гимиите поведе, че ги на бряг закрути, гимиджии на пясък свали, на бряг, на пясък, на чудно село, на село Свети Никола, Никулденски хора!